Летиш като чук без дръжка, бе. А! Лаги! Лаги! Малко лаги. Много лаги. Много лаги. Много лаги. Лаги ми. Безпазно лаги ми. Umaletai Maquerenda Mangueirão pau Para sapau pau Escambra soja ui Maikatideba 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 Усем настигнат ли? Там Пару Майка ти да Мангал! Нашко! Тук ти не е мангалски магазин. Презервативи продават ли? Кой продавам, бе? Ти за гели ма имаш? Ела, ако влезеш ще ти еба майката. Я влези и виж какво става. Само да влезеш и виж какво ще направя. Ти знаеш кой зяждаш, бе. Мангал прос. Ти ли си мангал? Бе! Сега ти я бах утката майна. Ела, бе. Педерас. Педерас прос. Ти за къв ма имаш, бе? Ти за къв ма имаш, бе? Мангал прос. За къв ма имаш, бе? За къв ма имаш, бе? Бъгна ли ма? Мангал прос. Ти за къв ма имаш? За къв ма имаш, бе? За къв, бе? Мангал. Курви ли си ми? За къв ма имаш, бе? За къв, бе? А ти, бе? Ко ми се въртиш, бе? Да те еба мангала, ти еба. Икче морса, разбери та, сабутата. Ама качеца парукепа. Мазикан са. Не говоря чуждестрански език. Майка ти въобще не еба. Тарарарата пау, пара пари. Мангал, мангал! Продаваш ли емералти? Бай, уй, тук съм ти барни. Аз и за мен нямам. Едва съм си направил печка и това, но искаш ти тук. Ти еба по сняг. Кой ще беж, бе? Майка ти да еба. Ела! Зигзаг беги. Зигзаг ли се качваш, бе? Зигзаг, чура! Зигзаг. Ай сгоре и самана. От главата ми. Тия пустиняци не мога ги гледам. Не мога, но не мога. Но не мога. Para, para. E que para. Tira. Само да спре. Ама ти путката. Саке букета. Кем паса. Ама ти разката. Felicita. I feel of you and we have it first time. I feel like constant. Baby, love you so friend. I hear she's so fine. Yeah. Моля се да ми остават нещо чест. Ги могне тем. Их. Майка ти да еба. Още да еба. Я да одим до гей-бара. Къде
Къде е този замък? Да го открия. А, пораства е, ба. Добре. Айде поне да убият тази кокошка, да са ми замана от животица. Мраза кокошки. Ох, дай си ми перото. Ли се копая. Се си изкопая да работя за днеска. Това бързо копая. Бързо! А, майко, сега много се стъмва, бе. Ех. Просто са, паруски, пари, кепаре, кепаре, пара, пару, кепаре. Не искам тази вечер да спа тук. Бързо, бързо. Бързо, точ. Точ, точ, точ. Дай си ми точовете. Дивам си ги, ай, взех си точове. Точ. Но почти се стъмня, но... Ай си влизам в къщата на Зигзаг БГ. Зигзаг БГ. Ко? Къде ми Ую? Ую! Ех, да ти е Ую. Няма ми пипа, да си пипам Ую. Има, продавате ли презерватив? Дано няма курви в моя дом. И оня курва, искаше презерватив, беше тук и аз като го изабах. Ако ми беше... дървото ми порасна. Пара паруки па. Пара паруки са. Пара паруки па. Пара пара та та. О, прасета. И трябва да ги бият цял ден. Знаеш какво се бия с Айрон пацът? Шекча, парабери. Двойна крава! Ако ми дадат две, Спарта! Спарта! Дай ми две! Ако и тая ми даде две, бутушки! Бутушки! Се бъда на почти ниво. Да носи ми оградинка. Айде ма! Ебаней! Дади ми! И вие пажоли, тароте, пароди, пароди, паре се роди, се ти ебан родито, паре да роди. Ай бих, намакито, паре, суке, паре, кобере, паре, кобере, паре, кобере, abere se para que re para берите. И хора, сега си лигам по принцип. Чекам да... В залеза не мога го видя. През газа ми за залеза. Докато аз си глътна малко сок, 9 минути. Но всички селандури сега се... Педераси, има педераси селандури. Сабутат у моя дом. Че тия кокошки не мога да ги хвана, да ги засина. Да си взема бебете кокошки и си ги еба. Педерасите на влизат. Почвай стара нощ, бе! Не стара нощ или не малка? Писна ми. Си бъда леглото тогава. Какво да правя?
Да си седна на леглото ли? Да, избирам билета.